Тажа, а сега се връщаме у нас към сигнали в цялата страна за проблеми при преминаването на автомобили през годишен технически преглед. Проблемите са в това, че автомобилите с бензиново гориво не покриват нормите за въглероден диоксид. Преди заловите автомобили подобни проблеми нямало. В какво се състои проблема? Сега се отправяме към Георги Манев, който е в пункт за преминаване на годишен технически преглед. Жоро, здравей! Здравейте! Проблемът се оказва изключително голям и най-вероятно ще ескалира през следващите няколко дни. Намираме се в един голям пункт за прегледи, който би трябвало да работи постоянно, но както виждате, тук работа няма. Минават единствено записаните дизелови автомобили и те преминават. Ето това е огромния проблем, този газ-анализатор, който според въверените централно от Държавната автомобилна администрация данни се оказва, че по повечето автомобили не могат да преминат. Оказва се, че дори по-новите автомобили са проблемно, но всичко това ще се опитаме да обясним по някакъв начин и с хората, които сега ще разговаряме. Николай Момчев, легенда в автомобилните състезания, човек, който познава изключително добре работа на автомобилните двигатели. Нямате работа, тук би трябвало в момента да преминат няколко автомобила. Благодаря. Ами, както се мисля, убеждавате, в момента пункта не работи, понеже нямам клиенти. Защо нямам клиенти? Защото се разпространи с страната, че бензиновите автомобили не могат да преминават прегледи. Значи аз съм един от тези щастливци, защото вчера и онзи ден преминах 7 автомобила бензинови, които за мой късмет, за наш късмет и на колегите и на мене, минаха както си трябва, бяха абсолютно технически изправни. Днеска сутринта премина първия автомобил, който беше бензинов и се оказа неизправен. Тоест, този автомобил беше Евро 3 2003 година. 2003 година с катализатор, при който при положение, че трябваше да има 2% по нормите, които са вкарани в уреда, той имаше 6 на бензин и 7 на газовите, защото е бензин пропан-бутан. Така че той премина през целият технически преглед. Спирачната система му е както трябва, обаче газоанализатора отчети... Къде е проблема? Проблема е в това, че нормите, които са заложени в момента на нашите измервателни уреди, не отговарят на действителността. Защото завода производител от 2003 година е дал димнус или въглероден окис да имат 2... Колко процента? 3. Отзавиш от автомобила 3%. А сега в момента е 2%. Тоест завода производител е дал по-големи норми и миналата година парламента на Европейския съюз прие февруари месец по зеления пакт, тяхния зелен пакт, намаляване на вредните емисии, за да няма парников ефект. Защото знаем, че въглеродният окис, като излезе от азбука, става диоксид и така. Какво случва с хората, които връщате? Плашат се, значи аз днеска го върнах автомобила за 14 дена. Той си има катализатор. Той е много хубав автомобил, отговаря на всяка вид условия, обаче нормите са завишени към него, към двигателя. И аз не знам, този човек направи му препоръка какво трябва да направи, но като се върни втория път и наново е неизправен след 14 дена, не знам какво ще стане с този човек. Какво може да стане? Ами, какво може да стане? Спират го от движение. Този автомобил ще бъде спрян от движение. Да отидем и към така другите хора. Какво обяснявате на клиентите, идвайки тук? Вие се занимавате цял живот с тези автомобилни прегледи. Буквално нови автомобили на под 5 години се оказва, че не могат да минат норми. Обясняваме, че всеки автомобил и клиент трябва да се грижи за автомобила си най-вече, да го поддържа. Един газов автомобил с газова уредба трябва да се сменят филтри. Въздушен филтър. Като е, но в момента ситуацията? В момента, като ни отговаря на изискванията, връщаме го за 14 дена. Той през това време трябва да ги реагира тези неща. Възможно ли обаче? По принцип е възможно. Трябва да има действащ катализатор, най-вече, който... Въпреки тези занижени норми, аз тук разполагаме с една книжка, която така е от миналата година за производствените норми. Тези коли няма как да минат по новите стандарти. Ами има, като се поддържа колата,
може да мине. По старите автомобили са им по-завишени нормите и могат по-лесно да минат технически преглед. За разлика от по-нови. Да. Какво? Смятате ли, че има вълна от хора, които няма да могат да минат прегледи с бензиновите си мотори? О, сега абсолютно това ще се случи, понеже автопарка в България, както забелязваме, вече са с доста застарели автомобили, които, както казахме, завода производител ги е направил за по-старите норми, които са доста по-завишени от нормите в момента. Така че, може би, настъпва периода на обновяването на автопарка в България. Това не е добра новина. Очакваме поне към този момент, ако не се предприемат някакви действия, буквално лавина от автомобили, които няма да могат да преминат годишните технически прегледи. И оттам нататък следва спирането от движение. Какво ще се случи? За това алармират собственици на пунктове. Това не е само тук, това е в цялата страна. Само да кажем, тези газ-анализатори са вързани централно. Т.е. абсолютно никаква манипулация, нищо не може да се направи. Просто, идвайки бензиновия автомобил, вероятността да не минете прегледа е повече от 60 или 70%. Благодарим ти за тази информация, Жоро. Георги Манев. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден за днес. Утре ни гледайте отново, точно в 9 ще бъдем отново заедно. Надяваме се да е така. Хубав и спокоен ден, денят ви.